Победата е за войните! 16 дни чакахте този момент. Ето, най-после дойде. Едис, искам ти да го вземеш. Аз предлагам капитана да ни го вземе. Аз казвам ти да го вземеш. Твоя точка беше последна. Ай, това дърво, аз да го хвана. Войните! Едис, ти донесе победата на войните. Последната точка. Все едно беше някой дежавю. Водихте 4-1. Те ви настигнаха. Очаквах, може би, че ще изравнят. Ще имаме пак драма накрая, но ти успя да спечелиш. Истината е, че всички успяхме и днес аз видях от един много сплотен отбор, който даде 100% от себе си и съм много благодарен на всички тези прекрасни хора, с които изкарахме тая победа. А иначе драматичните победи, те са за драма куина на този Survivor. Аз! Добре, честито. Геви, ти се разплака накрая. От щастие или? От щастие. Кажи ми какви не, са емоциите. Не, не ме бива положителния. И от щастие, и от яд просто, че нещо... Това пърна не знам, аз просто съм шок. В смисъл, шок а ти тъжна си, защото не успя да спечелиш точка? Не, да, защото не успях да оцеля. Просто съм в шок някой път. Изненадана съм от себе си просто. Ами кофти, после зарадвах, че спечелихме така. Малко не можах да ги туширам този път емоциите. Така е в Survivor. Цецо, капитанчето. Капитанчето, да. Млад капитан, две победи. Не, не е заради мене, изобщо. Целият отбор днеска беха топ. Ти си като истински капитан. Еми, ти ще кажеш, не знам, ти знаеш повече. Как успяхте направите толкова добра стратегия? Ами, смятам, че този път изиграхме картите си правилно. Не смятам да казвам на теб или на който и да е какво сме направили. Но важното е, че победата е при нас. Казах ти го и одеве. Днеска сме дошли тук за победа и тя е при нас. Победата е заслужена! Ще ходите на племенен съвет, но няма да номинирате за пръв път от 16 дни. Това си е успех. Нещо за ялница, малко няма ли да ни дадете за тази победа? Нямаш и в десния джоб нещо. Темът е по-важно, дядо. Много ви дойде, ще е толкова бата. Пригответе за четвъртък. Едно прекалваш си. Войни, заслужена победа. Отивайте да празнувате в лагера си. Може да се прибира. Войните! Кои сме ние? Войните! Известни, да. Вие загубихте. Странно ми е малко това нещо. Този разговор... Необичайно е, да. Необичайно. Снежана, къде се объркаха нещата? Ти имаше доста голяма преднина. Обърка посоките, не успя да се качиш. Не, аз успях да се кача, но... в грешното поле. И си мислих, че отбора ме окуражава. Те са ми викали наляво, бе, наляво. Аз викам, а как ми викат, че съм първа. И още повече се изкефих. А то затова всеки път казвам, че трябва и мисъл в тези игри. Моята мисъл е била избягала в този момент. И иначе да, идеално си вървях и та една минутка ли колко бях и 3 секунди ми изяде след това стрелбата. Но нищо да е, ето пак има баланс. Ние си взехме храната, от която имахме нужда. Те си взеха племенния имунитет, от който имаха нужда. Нека видим сега какво е на съвет. Само да е, че играем трета игра очевидно днес. Ще ви кажа след малко за това. Ами, айде да. То е тъкмо да се разчупват нещата, да е по-интересно. Чефо, ти беше доста по-бърз, но мина по грешния път. Трябваше да се върнеш, загуби предината. Ами, не е само бързина, Ваня. Трябва да си мислиш по трасето, ама да, много се вдъхнових. Видях, че взех едно сигурно 5 метра пред Едис и то човекът се вдъхнови и някой път пада от най-високо. Но... Това е. Така ви живота в Survivor, да. Няма как да в единия момент си долу, в другия горе. Въпросът е да посрещаш равнодушно и победите и загубите, за да може да продължиш максимално напред, а не да се оставаш на емоции. Те са част от тази игра. Ще имате една много приятна среща с мен. На номинационен племенен съвет. Но преди това ви предстои игра за личен имунитет. Този от вас, който успее да спечели огърлицата за личен имунитет,
ще му гарантира оставането в играта. Освен това му дава и право да номинира директно някой от племето. Известни, предстои ви изпитание за личен имунитет. Ще се видим скоро.